الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا أشهد أن محمدًا رسول الله أشهد أن محمدًا رسول الله حي على حي على الصلاة حي على حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له
أن محمدا عبده ورسوله أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين आजकल Днес, тези дни, има преса и медиите и интернет на мусулмански свят и немусулмански свят. Има една тема с честно се говори и това е, че обида към пророк Мухаммад салалам или закон срещу обида към пророк Мухаммад салалам. Един истински мусулман, който от Хазрат Адам алейхиссалам, от Адам пророк алейхиссалам до Хазрат Мухаммад салалам вярва на всички пророци. За него е най-притеснено това, че някой пророк, който е изпратен от Аллах Таала, да има обида или някой да обижда. И когато на нашия пророк Хазрат Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи ва саллям въпрос е за него, на когото Аллах Таала е казал, че най-свършен пророк, печат на пророците, най-велик пророк. Тогава един истински мусулман притеснява, когато някой обижда на него, той може да дава жертва за своето тяло, своя душа. Той може да гледа, че негови деца да бъдат убити, той може да гледа, че негово богатство да е губена, но само той това не може да приеме, че една малка дума, където не може да слуша срещу малко съмнение даже да има за Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям обида. Както аз съм казал преди малко, че в мусулмански свят и най-важно в Пакистан няколко причини. Има много, това е нежна тема и постоянна тема, затова света очите са към Пакистан вече. Освен различни други причини, това е най-голяма причина. И в европейски свят някои водачи и поп също за въпрос към това от пакистански управителство търсят обяснение. Днес, тези дни, в преса на европейските държави, на мусулмански хора и на исламска религия, една опасна и жестока религия. Такъв начин представят исламска религия и мусулманските хора и в света, Пакистан, Афганистан или няколко други мусулманските държави. На техния пример такъв начин дават, че те са лоши държави, те са жестоки държави. Аз не искам да говоря за това, че за обижда към
пророк Мухаммад салам, колко е важността при тях или какъв закон трябва да бъде, или немусулманските държави каква полза има и няколко начини как подиграват на мусулманските хора, чувства с мусулманските хора. Аз само искам това да казвам, че моето господар Хазрат Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи ва саллям, върху уважението на него, ако някой иска да обижда, тогава на Аллах Таала тези думи, наистина тези хора, които ще подиграват, ние сме достатъчно за тях. И те ще бъдат хванати от Аллах Таала и ще унищожава своя светски живот и отвъдния живот също. Моя господар Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям, неговото ниво, неговия ранг, това е, че негово уважение и негово ниво, Аллах Таала всеки миг Аллах Таала грижи за него и Аллах Таала е обещал това, че хора не може да мислите на хора не може да постигнат там, че Хазрат Мухаммад саллаллаху, нивото на Хазрат Мухаммад саллаллаху, ранг на Хазрат Мухаммад саллаллаху и уважението на Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям на всеки миг да бъде увеличен. И Аллах Таала е казал в Коран Карим, че Аллах Таала и негови всичките ангели изпращат друд, четат друд на Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям, Аллахума салли, Аллахума барик. Това е ниво само от Аллах Таала е получено от всичките пророци на Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям. Тези думи на никой пророк величието Аллах Таала не е казали, и това ниво на това време най-много Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям, истинския слуга, обещания Месия, основател на джамат Ахмадия, и разбрале, и той ни е обясниле. Хазрат Масия Мауд алейхи салам, обещания Месия, основател на джамат Ахмадия, ни е казале, че нашия пророк, нашия господар Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям, негово величие и негово истинността да гледате, той е на всекакъв начин, той е бил измъчен и никога той не е притеснил. Това е негова вяра, това е негово упование на към Аллах Таала, че Аллах е бил на него доволен и Аллах Таала е бил. Затова Аллах Таала е казал в Коран Карим, Аллах и негови всичките ангели правят друд върху Хазрат Мухаммад саллаллаху. О вярващите хора, вие също да правите друд върху Мухаммад саллаллаху, значи Аллахума салли, Аллахума барик, че на Хазрат Мухаммад саллаллаху. От тези стихове личи, че Хазрат Мухаммад саллаллаху делата са били така, че Аллах Таала е възхвалил в Коран Карим и никой важна дума не е казале, но Аллах Таала нарочно не използвале думи. Думи имаше много, но Аллах Таала може да възхвали на Хазрат Мухаммад саллаллаху. Също такъв този стих няма за никой друг пророк, освен Хазрат Мухаммад саллаллаху. В негова дух имаше това истинността и той бил честен и искрен, че Аллах Таала толкова е харесвал, че Аллах Таала вечно е дал това заповед, че следващите хора винаги да правят друд върху Хазрат Мухаммад саллаллаху. Аллахума салли, Аллахума барик. Значи това е обичта и вярността, който има пример на Хазрат Мухаммад саллаллаху. Живота той сам е дал пред нас един велик пример. Това обичта и вярността Хазрат Мухаммад саллаллаху на кой е показале. Това връзка
към Аллах Тала, той е показал, че него има връзка с Аллах Тала. Ако ние на Хазрат Мухаммад саллалаху алейхи ва саллям да следиме на неговия пример, който Аллах Тала е дал заповед, и ние трябва да участваме в неговия народ, който казват, претендира, че ние сме истински вярващите хора, тогава ние трябва да показваме нашия обичността и ние трябва да вярваме тези всички заповеди, които Аллах Тала ни е казали. Нашите език винаги трябва да хвали на Хазрат Мухаммад саллаллаху, да прави друд върху Хазрат Мухаммад саллаллаху. Аллахума салли, Аллахума барик, да бъдем ние също любими на Аллах Тала, за да ние получиме тези блага и беркети, който Аллах Тала е обещал на своя любим пратеник Хазрат Мухаммад саллаллаху, както Хазрат Масих Мауд алейхиссалам е казал за Хазрат Мухаммад саллаллаху, че неговите дела не може да обясниме и няма граница, че негови дела са толкова велики. Затова Аллах и негови всичките ангели възхвалят на Хазрат Мухаммад саллаллаху и правят друд на Хазрат Мухаммад саллаллаху. Затова вярващи хора, Аллах Тала е дал заповед, че вярващите хора трябва да правите друд шериф и винаги да имате пред вас тези милости, които Хазрат Мухаммад саллаллаху е правил към нас. На нас ни е дали една религия, толкова велика религия, който ни прави така, че ние да бъдем любими или близки на Аллах Тала и да праваме тези дела, които Аллах Тала, самия Аллах Тала харесва. Тук Хазрат Мухаммад саллаллаху, величието на Аллах Тала и обичта към Аллах Тала е лично на своето примери дале от живота и е бил съвършен човек и е спазвал своите молитви и страх от Аллах Тала, той е дал един велик пример на нас. И така също е дал един пример, че как трябва да възхвалиме на Аллах Тала. В Коран Карим Аллах Тала на вярващите хора многократно е обяснил, че вярващите хора как трябва да изпълняват своето обещание, как трябва да грижат за своето близките, своето семейство, как трябва да бъдат полезни към човечеството, как трябва да грижат за своите близки, как да бъдат търпеливи, как трябва да прощават на малки грешки, как трябва да бъдат скромни и всекакъв начин на Аллах Тала да упование да бъде към Аллах Тала. И освен това има много други заповеди и най-велик пример Хазрат Мухаммад саллаллаху е дале лично от неговия живот. Затова момин, вярващ човек е задължен, че когато той е на своя господар, любимия господар, да прави друд шериф, Аллахума салли аля, Аллахума барик, тогава да пред него да има негови примери и той да следи тези примери и тогава ще бъде истина обичта към Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям и тогава ще показва обичта към Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям, тогава чрез него ще бъде обичта към Аллах Тала и когато това ще бъде, тогава наистина върху Хазрат Мухаммад саллаллаху, който друд е правиле, този друд тогава ще бъде, това бъде такъв друд, който заради благодарност ще бъде. Това е връзка с Хазрат Мухаммад саллаллаху, един вярващ човек, че той как обича. Това е, че ние да не праваме, че не заради нашите интереси, заради нашите файди, ние да подиграваме с справедливостта и други чуждите да говорят срещу нас и да обвиняват на нас, не само на себе си, заради даже чрез своето дела на своя любим пророк, наивен човек Хазрат Мухаммад саллаллаху, да подиграват или да обиждат или да обиждат или някакви думи, грозни думи да правят. Ако врагове на Ислама
некаква слабост на нашия, на Хазрат Мухаммад саллалаху алейхи ва саллям шанс да има, че нашите слабости да има, тогава ние ще бъдем грешници. Защото заради нас на него го обвиняват или подиграват. Аллах Тала ще пита от нас, отговор ще търси, че вашия еди кое дело врагове са обиждали на ислам или на основател на ислама. Нема вие това сте мислили? Че вашите само от език думи, които вие претендирахте, че ние обичаме на Хазрат Мухаммад саллаллаху това или да бъдете все едно тези думи да бъдат истини, това Аллах Тала въобще не харесва. Аллах Тала иска дела да бъдат, Аллах Тала иска действия, Аллах Тала не иска само празни думи. И мусулмани трябва да страхуват от Аллах Тала. И въпрос е, че колко има завист и омраза на исламските врагове и за това на нашия любим пророк, нашия господар, некакъв начин да обиждате или да подиграват. И както аз съм преди малко съм казал, че Аллах Тала е много ясно обяснил, че аз съм достатъчно за тези врагове, които подиграват с Хазрат Мухаммад саллаллаху ранг на Хазрат Мухаммад саллаллаху, нивото на Хазрат Мухаммад саллаллаху. Хазрат Масих Мауд алейхи салам е показали на нас една светлина, за който един Ахмади на Хазрат Масих Мауд алейхи салам да бъде благодарен и трябва да бъде благодарен, че ако Хазрат Масих Мауд алейхи салам да не показва правия път, тогава нашия също връзка с Хазрат Мухаммад саллаллаху само да бъде само чрез език да бъде и като се едно да викаме или да праваме стачки и такива неща. Ние когато казваме Але Мухаммад, значи народа на Мухаммад саллаллаху, тогава ние също ние трябва да представяме на неговия любим Махди и Месия, който е водили на нас към правия път, към Аллах Тала. На Хазрат Масих Мауд алейхи салам няколко книги, от книгите няколко неща аз ще представям пред вас, че на Хазрат Мухаммад саллаллаху високото качество, високото ниво, както Хазрат Масих Мауд алейхи салам е гледали това какво ниво е било на Хазрат Мухаммад саллаллаху. Наистина това е само, че той е получил от Аллах Тала и той е показал на нас, обяснил на нас едно място. Хазрат Масих Мауд алейхи салам е казали, че това е едно силна светлина, който Аллах Тала е дал на свършен човек. Това нямаше в ангелите, нямаше в звездите, нямаше в слънце, нямаше в луната и нямаше в земя и нямаше в морета и реките, нямаше в скъпоценни камъни. Значи това нямаше никъде тази светлина, тази нур. Само и само един съвършен човек Аллах Тала е дал, значи съвършен човек, на когото характер е бил толкова велик, на нашия скъп пророк, печат на пророците, Хазрат Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи ва саллям. Значи тази светлина това Аллах Тала е дал на Хазрат Мухаммад саллаллаху и след това на неговите последователи е дале, които са опитваха да приличат с Хазрат Мухаммад саллаллаху. И това величие на съвършен начин на Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям, нашия господар, нашия водач, Хазрат Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи ва саллям имаше това светлина и това сила. И истинския слуга на Хазрат Мухаммад саллаллаху. Още един пример да ви показваме, че обещания Месия е писале, че аз винаги очудвам, че това арабски пророк, на когото име Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям, хиляди възхвали и друг да бъде върху него, че колко велик пророк е той, че ние не може да пристигнем на неговото ниво и неговото величие и не може да един човек да представя неговото святост. И със съжаление, че както трябваше да разберат негово ниво или негово величие, не са разбрали. И това, което еднобожие се изчезнало от света, този храбър човек е възвърна земята и той е съвършен начин е обичален на Аллах Тала и обичален на неговия народ, че затова Аллах Тала е разбрал негова болка
Затова Аллах Таала на всичките пророци и всичките набожни хора, Аллах Таала е правилен на него най-велик и на него от него излизат всичките блага. Той е един извор. जो बगैर इकरार इफाजा उसके И освен него, който претендира, че той е по-велик от Хазрат Мухаммад саллаллаху, той не е човек, той е последовател на дявол, защото всеко един ключ на него Аллах Таала е дал на всек мъдростта, знание, който не получава чрез него, тогава той е безкъсмет. Ние какви сме? Ако ние няма да разбереме това нещо, че истинския еднобожие или за Аллах Таала ние сме разбрали само чрез този съвършен пророк и чрез негова светлина и величието на Аллах Таала ние гледаме в неговото лице, чрез него сме разбрали тези всички тайни и това лъчите от слънце. Ние сме получили от него и тогава ще имаме светлина, когато ние следиме на него. Още едно място обещание Месия е казал, че ние когато с справедливостта гледаме, че всичките пророци, най-съвършен пророк, жив пророк и най-любим на Аллах Таала, само един мъж гледаме, иначе той е господар на пророците, гордостта на пророците и на негово име е Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи ва саллям, Ахмад Муджтаба саллаллаху алейхи ва саллям. Чрез него, ако следите на неговия живот 10 дни, тогава няма да получавате това справедливостта. Ако сте вървили 1000 години да следили сте на 1000 години на някой друг. И ако истина да казваме всичките пророци, които са минали, и ако събират и всичките тези да искат да вършат това, което Хазрат Мухаммад саллаллаху е правиле, няма да вършат това. В тях нямаше това сърце и това сила, който на нашия пророк Аллах Таала е дал. Ако някой това да казва, че това е само думи, и тогава той ще плете лъжа към Аллах Таала. Аз вярвам и моя вяра това има, че всеки един пророк да уважавам, но моя част от вяра един това има, че най-велик пророк е Хазрат Мухаммад саллаллаху. Това не е от мене, това не е от мен, че аз да хвърлям това. И този човек безкъсмет е, който няма очи, който да не разбере нашия пророк Хазрат Мухаммад саллаллаху, тези дела е правиле, който не е то отделно и не е то всички пророци, ако съберат да правят, това е само блага от Аллах Таала, че Аллах Таала е дал на него това сила. Той е казал обещание Месия, освен Коран няма книга на земята и никой друг пророк няма, освен Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям, чрез който да бъде света спасен, за да вие да имате обичта и цялата сила към пророк Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям и да не увеличавате над него някой друг пророк, за да бъдете спасени на небето. И помнете, че спасение това не означава, че след смъртта ще получавате. Истинското спасение това има, че в този свят също показва своя светлина. И кой е спасен? Този, който вярва, че Аллах Таала е истина и Хазрат Мухаммад саллаллаху и неговите всички създания, той е спасител, той е किसी के लिए खुदा ने ना चाहा कि वो हमेशा जिंदा रहे, मगर ये बरगुज़ीदा नबी हमेशा के लिए जिंदा है। Хазрат Масия Мауд алейхиссалам е казале, की हमेशा की जिंदगी की възхваля на Хазрат Мухаммад саллаллаху обещание Месия е казале, че това е много чудно, че света ще свърши, но това съвършен пророк, неговите блага и лъчи от неговите блага не свършват. Ако думите на Аллах Таала, ако словото на Аллах Таала, ако нямаше пречка, тогава само този пророк е бил, за него може да казваме, че той чрез тялото може да бъде жив на нагоре.
на небето, защото ние гледаме, че той наистина жив пророк, негова вяра е жив, него, който следят, те са живи и стават живи, които следят на неговия живот. И чрез него може да получаваме жив Аллах. Ние гледаме, че Аллах Таала и от неговия вяра и от неговите любими Аллах Таала обича. И да помнете, че истина той е жив пророк и на небето най-високото ниво Аллах Таала е дале на него, но това, което от земно тяло има, това е свършено едно друго тяло, което ще бъде като светлина. Той е с този тяло, с своя любим Аллах заедно. Ако някой гледа справедливост, тогава това не може да той да крие. Той трябваше да открито да казва, че както Хазрат Масия Мауд алейхиссалам на Хазрат Мухаммад салалаху алейхи ва саллям нивото е разбрале и показале. Никой не може да познава това нивото на Хазрат Мухаммад салалаху и той е този храбър човек, който на Хазрат Мухаммад салалаху алейхи ва саллям, когато са били обвинявали са, и най-първо този човек е бил, който е дале доказателство, който е дале обяснение 1887 година, когато попове са писали една книга срещу ислам и в тази книга на Хазрат Мухаммад салалаху най-мръсни думи са използвали и са опитвали, че мусулмани трябва да избухват и да бъдат наранени техните сърца. И 1000 копии са правили и на ходжи, на мусулманските лидери са дали, че едно копие са изпратили на обещания Месия Хазрат Масия Мауд алейхиссалам и Хазрат Масия Мауд алейхиссалам е писали една брошура и е обърнали внимание на държава, на власт, че въпреки, че може да казва закон това, че на вас също е решено, че това е обида към Мухаммад салалаху, това не е тази книга. Вие също може да пишете, държава това е казала, но Хазрат Масия Мауд алейхиссалам е казали, мусулманите вярват на всички пророци. За това как е възможно на Хазрат Иса алейхиссалам или на някой пророк да пишеме обиди, това един вярващ човек, един мусулман човек не може да прави. Хазрат Масия Мауд алейхиссалам даде съвет на държава, на власт, че държава да прави един такъв закон, че в този закон на всеки един член само на своето религия добри неща да пише и да не обижда на други религии. И такъв начин може да има мир в света и братство да има в света. Друг няма добър начин. Хазрат Мухаммад салалаху алейхи ва саллям, той знаеше, че как трябва да грижи за нивото на Хазрат Мухаммад салалаху и как да обича на Хазрат Мухаммад салалаху и на врагове, както са нападали на Хазрат Мухаммад салалаху името и уважението. Той имаше един силна тръпка в себе си, че винаги той е стоиле като един храбър човек и той обясниле на мусулманите, че как ние може да спираме на врагове, какво трябва да правят мусулмани. Няма значение, че вашия група, коя група е от ислама, заради защита на Хазрат Мухаммад салалаху, всичките мусулмани трябва да бъдат единни и да борят с това, че да има уважение на Хазрат Мухаммад салалаху. Хазрат Масия Мауд алейхиссалам е писали, че нашите врагове хиляди обвинения са правили върху Хазрат Мухаммад салалаху и на исламското прекрасно лице, да правят много грозно лице и да има гнъс. Затова нашите всички сили трябва да полагаме и че да показваме на прекрасното лице на Хазрат Мухаммад салалаху и на ислама. Наистина вие да разберете, че тези неверници само има добро в това, че ние на техните лъжливи обвинения ние да обясняваме на тях добър начин и да показваме на тях, че исламското лице колко светлина има и колко благословен и без някакво петно. Той е свят и чисто. Нашия, който задължение това има най-важно, това е, че тази лъжа и измама, чрез който народи са срещу ислам, да хвърляме от корен
Това е най-важна работа за всеки един мусулман. Ако ние няма да интересуваме, тогава ние ще бъдем грешни пред Аллах Тала и пред пророка Мухаммад салалам. Истинския обичта на ислам и истинския обичта към Хазрат Мухаммад салалаху алейхи ва саллям само в това има, че ние от тези лъжливи обвинения на нашия господар Хазрат Мухаммад салалам и на исламска религия да пречистиме и да обясняваме на хора и да не даваме шанс още веднъж, че враговете да пишат още нови обвинения и ние не знаеме какво обяснение да даваме или ние нямаме отговор. Всеки човек на своето мисли следи, но Аллах Таала в нашите сърца е отворил само заради това селта, че това време и че исламското истинско обичта, това има, че който лоша семка е садена чрез обвинение в Европа и в Азия също, да хвърляме от корен и исламските качества, исламските добрини, исламското красиво лице да показваме и на техните сърца да няма към тези лъжливи лидери, които са обяснили или са писали тези обвинения, и ние на тези хора имаме болка, че въпреки че те толкова мръсни обвинения са правили срещу ислам и измамате на народа, и пак те казват, че че няма нужда да обясняваме на обвинение и достатъчно един закон да има. Само това не е достатъчно, че на някого да хващате и дело да има срещу него и в затвор да изпратите. Даже чрез дела трябва да показвате и постоянно трябва да трудите, че това е един опит, че станете и постоянно да опитвате, че да обяснете тези обвинения, които са срещу ислам, срещу Хазрат Мухаммад салалам, и чрез вашите дела да показвате, че вие сте истински мусулмани, не само, че ваши думи да бъдат или само да правите стачки или някой ден да дигате шум и после да седите мирно. Хазрат Масих Мауд алейхиссалам на Хазрат Мухаммад салалаху алейхи ва саллям, уважението на Хазрат Мухаммад салалам, какви чувства е било на Хазрат Масих Мауд алейхиссалам, може да разберете от тези думи. Хазрат Масих Мауд алейхиссалам е казал, че тези хора, които не страхуват от Аллах Таала, без причина не страхуват, и на нашия любим пророк Хазрат Мухаммад салалам лоши думи пишат за него и казват, или лоши обвинения казват и обиждат на него, ние как може да бъдем добри към тях? Аз истина ви казвам, че ние може да бъдем добри към вълците, към змиите, но ние не може да бъдем към тези хора, които обвиняват на Хазрат Мухаммад салалам толкова мръсен начин. Аллах Таала ние страхуваме от Аллах Таала, че такъв начин ние няма да одобриме с тях, че нашия вяра да губи. И още едно място Хазрат Масих Мауд алейхиссалам е казали, той казале, че в мое сърцето никога няма да има толкова болка, както на техните хора, тези подигравки и обвинения. Мое сърце е получило болка към Хазрат Мухаммад салалам, на негово как подиграват на техните лоши обвинения, техните подигравки на един велик пророк, както правят в моето сърце, е бил силно наранен. В името на Аллах кълня се, че ако моето деца, аз и моето поколение, моето приятели, ако да бъдат убити пред моето очи, и самия на мен да режат моето кръка и на ръце и моето очи да извадят и на всичко да отнемат от мене, и на всичките радости и всичките удобства да ми отнемат. И срещу това е най-много това болка, че на Хазрат Мухаммад салалаху алейхи ва саллям такива мръсни обвинения да има. Значи, о моя любим Аллах, бъди милостив към нас и да спаси на нас от това изпитание. И днес също някои исламски врагове, които са врагове на ислам, те не спират
предишни малко месеци, преди няколко месеци, те искаха да изгарят на Коран. Техните намерения не са спирали, искаха да изгарят Коран Крим и са някой група е на този поп или някой парламент е поканили на него и са спирали това да правят. Вчера е било това новина, че в Великобритания управителство вече забраниха, че нашите различни държави, различни религии има в нашия държава и ние не искаме никакъв раздор и няма да ви позволиме, затова нямате разрешение от нас, че да идвате. Това е много добро решение от тях на Великобритания, че Аллах Таала да дава на тях сила, че да бъдат справедливи към всичките религии и други власти също да от света, другите държави също да вземат полука от тях, че те също да бъдат справедливи. Сега аз искам да казвам на Хазрат Масих Мауд алейхиссалам как той чувствал болка към ислам. Няколко случки ще ви разказвам. Лекрам, всеки един знае за Лекрам, че как Хазрат Масих Мауд алейхиссалам бил чувствал болка. Един път той вземаше абдес и той е дошъл Лекрам и правиле асаламу алейкум. Хазрат Масих Мауд алейхиссалам не обръщали внимание. Той е мислил, че Хазрат Масих Мауд алейхиссалам не е слушал. И той пак е обикалил и казал асаламу алейкум. Хазрат Масих Мауд алейхиссалам не е дал отговор. И когато той тръгнал, някой е казал, че Лекрам ви казваше поздрав. И Хазрат Масих Мауд алейхиссалам е казал, той пасува на нашия господар и на нас ни казва поздрав. Това е било болка на Хазрат Масих Мауд алейхиссалам към Хазрат Мухаммад саллаллаху. Това трябва на всеки мусулман сърце трябва да има това болка да чувства. Хазрат Шейх Якуб Али Урфани, основател на Хазрат Масих Мауд алейхиссалам, е писал една случка, че доктор Падри 1925 година съм срещнал и в тези дни той е бил доктор Стансън, такъв начин е писано, ако може грешно съм чел. Той е бил мисионер в Батала, в Индия и той е срещнал с Хазрат Масих Мауд алейхиссалам и една дискусия имаше за видение. И той също е участвал в това англичанин поп, в това също. И затова аз имах желание, че аз да срещам на този поп. Аз отидох в Англия и срещнах с него и в разговор различни въпроси и отговори на Хазрат Масих Мауд алейхиссалам, живота към Хазрат Масих Мауд алейхиссалам, няколко случки имаше. И едно място самия поп казва, че аз съм гледал едно нещо в обещания Месия, че Мирза Сахеб, че той не че кога и да обвинявахме на Мухаммад саллаллаху, тогава на негово лице ставаше червено и той въобще не може да търпи някой да обижда на Хазрат Мухаммад саллаллаху. Където излизаше някой от уважението, той веднага ядосваше и негово лице личише, че има болка. И аз съм казала на попа, че това, което вие не харесвахте, аз давам жертва на своя душа заради това. Защото на живота на обещания Месия също това е знак, че той е толкова обича на обещания Месия, че това като светлина личи. Заради вас може да е това вина, но аз може да казвам, че това е най-доброто качество в него. И от вашия уста да слушам, аз още почна да обичам и да уважавам на обещания Месия, че той е как е обичале, без мярка е обичале на Хазрат Мухаммад саллаллаху и не можеше да търпи, че някой човек да говори лоши думи или обидни думи на Хазрат Мухаммад саллаллаху. Това е обичта към Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям. Такъв начин, че друг човек сам да разбере, че той на Хазрат Мухаммад саллаллаху срещу Хазрат Мухаммад саллаллаху или за Хазрат Мухаммад саллаллаху нещо лоши думи да не използва, с приятни думи да има разговор. Хазрат Масих Мауд алейхиссалам чрез своето дело, чрез своето книгите също доказали на света, че истинския обичта на Хазрат Мухаммад саллаллаху какво означава.
И в своя джамат също той е обясниле, но लेकिन че такъв начин да показвате на обичта към Хазрат Мухаммад салам, но в закон да бъдете, не да разрушавате закон и да не давате като да не обвинявате други религии. Един будист е писал една книга и тази списание е в една тема имало Хазрат Халифатул Масих Сани, втория халиф след обещания Месия. Отговор е дале и е опитвали всекакъв начин да дава отговор, но също това е съветвали на джамаат, че мусулмани трябва да пазят уважението на Хазрат Мухаммад салам, да показват своя болка, но също това трябва да показват на всеки един мусулман да има контрол върху себе си. И никога не губи контрол върху себе си. Когато те показват контрол върху себе си, тогава света няма да бъде враг на мусулманите. Така също една брошура, също той е писале и думите, когато ще четете, ще разберете, че болка каква е била и на мусулманите. Той също е показал, че как трябва да имате болка и той е казал, че нема за ислам, когато обвиняват на Хазрат Мухаммад салам, нема за повече. Има ли болка за ислам или обида за ислам? Има ли повече това, че ние сме без помощ? Нема нашите кумши не разбират, че ние на Хазрат Мухаммад саллалаху алейхи ва саллям всекакъв начин с цялата душа, с цялото тяло, с цялото сърце, всичко на нашето тяло, нашия сърце ние да жертвуваме заради Хазрат Мухаммад саллалаху. И тогава какво може да казваме, че вие да наранявате на нашите сърца чрез обидите и наши гърди вие да режете и на нашия и да показвате пред нашите очи, че да подигравате с нашите чувства и немате въобще не интересуват, че се едно толкова не интересуват, че когато един богаташ да чупи своя обувка. Но аз ви питам, че тези нямате ли друг начин, че да подигравате? Нашите души са готови, нашите деца са готови, че колко искате да подигравате или да давате болки, но само ви молиме това, че на Хазрат Мухаммад салам да не подигравате, че вашия отвъдния живот и вашия светски живот вие сами унищожавате. За нас много пъти Аллах е казали, пак искам да помнете, че ние да бъдем добри с животни, които живеят в джунглите, но ние не можем да бъдем добри с тези хора, които обвиняват на Хазрат Мухаммад салам. Едно дело е било срещу Хазрат Мухаммад салам и каза, че чрез този дело може колко искате да обвинявате или да подигравате с нашия пророк, но един още закон има, който от Аллах Тала има и Аллах Тала чрез своето сили, чрез силите на Аллах Тала, как може да спасявате на себе си, защото Аллах Тала е решиле и Аллах Тала е казале, че където ние обичаме, когато някой обвинява или омрази на него, как може ние да обичаме на тях. И когато това дело е било, и слава на Аллах Тала, имаше промяна в закон също в Индия и един закон имаше, че тези пророци, които са били какъв религия, духовни водачи има, няма да обвинявате, няма да подигравате. И това, което най-лошото време, че на Ахмед 20 или 25 години преди Салман Рушди една книга, мръсна книга е писале. Тогава четвъртия халифа, зад халифатул Масих Рабе е дал отговор и като книга е дал отговор и това е било в английски също и на урду има превод също. Името е Салман Рушди.
2005 година, кога Дания на Хазрат Мухаммад салалаху алейхи ва саллям лоши снимки са правили, карикатури са правили, тогава аз също и чрез хутбете и чрез закон също ние сме защитили. Когато са нападали върху Коран Карим и обвинение са правили, тогава скоро в членове на парламент ние сме дали отговор на тях и чрез закон ние показваме нашия болка, който е един истински мусулман, е богатство на един мусулман, че той да има контрол върху себе си. Когато излизаме от закона, когато тогава на Хазрат Мухаммад салалам, ние нямаме връзка с Хазрат Мухаммад салалам. Истинския, който е обичта и който постоянна обичта има, това е, че на Хазрат Мухаммад салалам, учението на Хазрат Мухаммад салалам. Ако мусулмани да разберат истински начин на учението на Хазрат Мухаммад салалам, това прекрасно учение на Хазрат Мухаммад салалам, ако искат да разпространяват в света, тогава днес това положение няма да има на мусулмански свят. Ако истинския начин на Хазрат Мухаммад салалаху алейхи ва саллям да следят на живота на Хазрат Мухаммад салалам, тогава врагове ще затварят своите усти. И ако някой използвачи или врагове на мусулмани също лицемери, които да излизат да използват ислам или тогава закон на тех да показва, че те са престъпници и на тех да изкара пред всички, но това всичко е да човек да страхува от Аллах Таала. Затова всеки мусулман, ако иска да показва обичта към Хазрат Мухаммад салалам, уважение на Хазрат Мухаммад салалам, тогава да търсите страх от Аллах Таала, който Хазрат Мухаммад салалам искаше да създаде в нашите сърца. В Джамат-е Ахмадия, историята на Джамат-е Ахмадия, обичта към Хазрат Мухаммад салалам, случки са пълни с няколко хутбе. Аз не може да ви обяснявам. Едно хутбе въобще не може, но няколко хутбе също няма да стигнат. Ако ние ислам и на Хазрат Мухаммад салалаху алейхи ва саллям, живота на Хазрат Мухаммад салалам, на всекакви обвинения искаме да пречистваме, тогава не чрез някакъв закон. Даже на света да събереме света под знамето на Хазрат Мухаммад салалам. Защото истина това има, че раздори, войни тогава ще бъдат изчезнати от света, когато ние на Хазрат Мухаммад салалам истинското учение, прекрасното учение да слагаме върху себе си и на света да показваме истинското учение на Хазрат Мухаммад салалам. Но ако само закони да праваме и после тези закони да използваме законите срещу себе си, тогава ние също един начин ще обиждаме на Хазрат Мухаммад салалам. И това въртман, който списание, аз който съм казал, втория халиф, който е дале отговор и е казал, че мусулмани трябва да дават отговор, да има болка и цел мусулмански народ имаше дела също, но накрая имаше промяна в закон и наказан е бил престъпник. И когато имаше решение, тогава втория халиф е много истински думи е казал, че моя господар Хазрат Мухаммад салалаху алейхи ва саллям, уважението е повече от това, че някой джамаат човек да бъде убит, че да бъде убит срещу това. Моя господар е дале живот на света. Не е, че да дава смъртта на някой. Дано днес също всеки един мусулман да разбере това важността, че закони само лекува на няколко раздори, но в сърцето, който раздори има, това не лекува. Защото не разбират, че има раздор или не. Мусулмански тогава радост, истинския радост тогава ще има, когато има в сърцата обичта към Хазрат Мухаммад салалам. Днес Ахмади са задължени, затова ние трябва да опитваме, но ако другите мусулмани да не бъдат жестоки и да обичат и да прощават,
и да показва тези примери, които Хазрат Мухаммад салам е показали, тогава това е служене на исламска религия. Хазрат Мухаммад салам е двама много силни врагове са били наказани, че ще бъдат убити, но когато те са гледали величието на Фата Мака, че е победа на Мака и са страхували, и когато една жена, нейният съпруг е бил от това, на нея се казва Умехани, този враг е отишъл за убежище при Умехани и Умехани е казала: добре, ти да идваш при мен, никой няма да ти казва. Тя е отишла при Хазрат Мухаммад салам и е казала, че аз съм дала убежище на двама врагове, но моя брат Али казва, че аз ще убия на тях, защото те са престъпници. Хазрат Мухаммад салам е казал, че о Умехани, на когото ти си дала убежище, ние сме дали убежище, значи ние ще прощаваме на него. Никой няма да прави лошо с тях и няма да наказва на тях. И след това убежище, те са тъгували, притеснявали, че Хазрат Мухаммад салам какъв начин ние как ще бъдем пред него, че той как е бил мил и любезен към нас. Ние нямаме сила, че да отиваме пред него. Така една случка има, че Харес е бил близо до една джамия и случайно от тях един е срещнали с Хазрат Мухаммад салам. Тогава вижте, най-милостив човек в света, той е срещнали с цялата любезността с него. И после този Харес в една битка Джумук, той е бил мъченик, значи е бил убит, е бил за исламска религия. Значи Хазрат Мухаммад салам е уважавал чувствата на тази жена, че аз съм дала убежище, аз съм дала дума, че моето дома ще грижа за тези врагове. И накрая резултат какво е за тази обичта и любезността, че те са били мусулмани. И днес също ние трябва да следиме тези примери, че ние да показваме истинското лице на ислам, истинското учение на Хазрат Мухаммад салам. Не само, че като закони да създаваме и после жесток начин да изпълняваме тези закони. Аллах Таала да дава на всички мусулмани това сила, че ние да следиме на примери на Хазрат Мухаммад салам. Амин. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر. ما كان